Нашето пътуване в източните Родопи продължава. Сега ще спрем на юг от Кърджали. По пътя, който води отвъд планината, през проходите към морето, а оттам към Мала Азия и Анатолия, към Сирия и Палестина. Пътят, по който можем да стигнем до Ирак и Персия, до Крит и Египет. На това място, на по-малко от 30 км от Кърджали, след село Равен, където са открити тракийски скални гробници, се намира малкото възвишение до село Татул. Човек едва ли би го забелязал сред планинските масиви, но именно на това хълмче се намира първият открит от археолозите надземен, античен, тракийски храм в България. Древните ни предшественици, преди да изградят светилището, са издълбали в скалата тайни знаци, кръгове и стълби, а на върха на мегалита се намира саркофаг. На хълма до село Татул, доказаха археолозите, преди повече от 3500 години се е появил един от най-важните за тракийската култура храмове. Тук е било едно от местата, където са се стичали хиляди поклонници от всички краища на познатия тогава свят. Гробът на Орфей. Намираме се пред едно от археологическите чудеса, които станаха популярни в България през последните години. Някои го наричат гроба на Орфей. Дали това е гроба на Орфей, предстои на нас археолозите да проучим. Във всеки случай едно е сигурно, че това е едно от най-монументалните тракийски светилища, които ние познаваме до днес. Разбира се, за светилището при село Тату се знаеше и преди. Такъв грандиозен мегалит не можеше да бъде скрит дори от природата. Но преди началото на археологическите разкопки през 2004 година се правеха най-различни интерпретации, защото само археологията може да покаже едно нещо, от кое време, какво точно представлява. Все пак обаче някои от тях действително бяха много интересни и върху тях стъпихме в началото на нашите проучвания. Особено важна беше хипотезата, която покойният наш виден историк, професор Иван Венедиков, беше изказал и обосновано, доколкото можеше да се направи на база на наличните данни, беше казал, че това е светилище, свързано с легендарния Орфей. Какво го беше накарало да каже това? Видимото преди разкопките беше именно скалната пирамида зад мене, пресечена отгоре. Това е бил някога естествен каменен блок, който човешката ръка е обработила и оформила като пресечена пирамида. Интересното е, че на върха има гроб, а отстрани друг гроб, който е под арковидно покритие. Всичко останало, което вече по-нататък ние видяхме, все още тогава е било под земята. Но именно на базата на този гроб, качен върху скала по един много необичаен начин, Иван Венедиков предположи, че става дума за погребението на живял преди 3500 години тракийски цар. За целта той привлече стари извори, като Пазани, като Конон, това са древни антични историци, които свидетелстваха за едно необичайно погребване, непознато ни от други места. Всички ние знаем за по-късния период, че траките се погребат в гробници, под голям могилен насип, а тук изведнъж гробът се оказва на върха на планината.
някъде между земята и небето. Какво казват тези антични автори? Всъщност те свидетелстват за две такива погребения на големи легендарни тракийски герои. Единият е самият Орфей, а другият е Резус. Он е същия, който с белите коне беше пред Троя и за който Омер беше казал, че е бил един от големите тракийски царе. След смъртта му, това пък вече ни го казва Еврипид в неговата прочута трагедия Резус, след смъртта му майка му го погребва някъде в южната част на Родопите, слага тялото му в скалите, в пещера в скалите на високо и казва: ти, сине, няма да влезеш в черната земя, а ще бъдеш антроподемон или полубог, упреведеме, и прорицател на Дионис и след смъртта си. Другото описание, пък както казах, е за Орфей. Там пък се става дума за това как след смъртта на Орфей, знаем всички, това е разкъсването му от тракийските жени, чието мъже той е увличал, след смъртта му частите от тялото му се разпръснали по целия свят. Гробниците на тракийските владетели в долината на царете, край Казанлък, и светилището до Татул показват различието в подхода на скалните хора от Родопите и траките от равнината. Орфей или царят жрец не се погребвали в земята, а неговите мощи оставали на поклонение, на видимо място, достъпно за хората. Култът към слънцето и подземните сили се обединява в свещените места, подобни на храма при Татул. Първите траки в източните Родопи са избирани места, които да събират в едно силата на земята, но да са близо до лъчите на слънцето. Сякаш в пещера са положени костите на героя цар, подобни на скалните гробници в района, близо се намират и скалните ниши, с които ви запознахме в първата серия на поредицата. Връзката с крито-минойската цивилизация се подчертава от повечето специалисти. Теориите как си влияят културите са многобройни. Вижте, има една теория, която се развива от един мой колега, който работи на остров Самотраки, той се казва Димитриос Мацас. Той е намерил на Самотраки неопровержими доказателства, линиара, печати, които се наричат модули по това време, които говорят за съществуването на критска колония от минойско време. Тази колония, според него, е направена на Самотраки, за да се извличат металите, които са в Родопите. Злато, мед, малко по-късно и олово и сребро. Предполагам, че тази колония, която е била директно под контрола на минойските дворци, е имала свои агенти, плащала е, имало и търговски пътища, които са достигали до тук. Най-вероятно по тези търговски пътища са достигнали и хората, които са дошли и са основали това светилище, и датата е вероятно някъде 19 век преди Христа. Хълмът край Татул и все още необработената скала са обожествени още в края на петото, началото на четвъртото хилядолетие преди Христа. Това е краят на каменно-медната епоха. Находките доказват, че мястото около мегалита е било осеяно с ритуални огнища, а първите изсичения на каменния гроб са, както и на Перперикон, от второто хилядолетие. Времената преди и след Троянската война, вековете на великите герои Ахил, Одисей, Диомед, но и на траките Резус и великия певец на древността Орфей. На това място в източните Родопи живота е имало столетия преди да дойдат римляните тук. Още някъде 16-17 век преди Христа. Тук е имало траки, които са изпълнявали своите ритуали, които са оставили следи върху тези монолитни каменни блокове. С най-ранния период на светилището могат да се свържат един голям каменен барабан, който е с диаметър 8 метра и издигнат на 20 метра и 50 над околния терен, както и едно конкретно стълбище, което води към площадка, олтар, който е различен от това, което вие вече сте видели, което ние наричаме популярно храмът или пък гробът на Орфей. Ние имаме паралели на тези изсичания в скалите и особено на кладенецът, който е зад мен, който е свързан с олтара, в който са поставили даровете, тези поклонници, които са идвали тук. Тези паралели са в континентална Гърция, например в Тиринт, един голям микенски град, също така и на остров Крит, в рамките на така наречената минойска култура.
Някому може да се стори така малко фриволна тази разходка из източното Средиземноморие, но аз искам да подчертая, че по това време, през късната бронзова епоха, това е един свят. Това е бил един свят, който хората са познавали много добре. Свят обхванат от търговски връзки и най-вероятно и от поклонничество. Ние намираме на това светилище предмети, които са изработени на хиляди километри, които са дошли от тук. Това са маниста от скъпоценни камъни, които се срещат само в Анатолия или по островите. Това са предмети, изработени от калаен бронз. Калаен идва чак от Афганистан. Това са други скъпи екзотични стоки, които са донасени от поклонници, които са знаели това място, знаели са това светилище и са идвали на поклонение от хиляди километри. Веднага трябва да подчертая, че това не е единственото място в Родопите, което е било обект на такова поклонничество, но това е най-изявеното място за сега, доколкото ние имаме информация. И вероятно това е било централно светилище, което е обхващало доста голям район. Да кажем някъде от днешния град Одрин до към днешния град Смолен в посока изток-запад, а в посока север-юг някъде от Пловдив и района на Белантаж долу до пещерата на Зевс, която се намира до Маронея. Именно това искам да подчертая, че най-близките, най-точните паралели на керамиката, която ние намираме тук, са в южна посока, Беломорското крайбрежие, там където е по-късната гръцка колония или Апойкия, Маронея. И това е едно крайбрежие, което е било обитавано също от траки. Тоест, за да се осъществят морски контакти, не е било необходимо да се осъществява речно корабоплаване по Марица и Пларда, а тук някъде на около 100 км, което е 3 дни преход, се достига Егейско море. Разкопките показват, че във втората половина на второ хилядолетие преди Христа грандиозният вече култов център, оформил се на хълмчето до село Тату, до днешното село Тату, е поддържал връзки с различни култури. Особено интересни са находките, които го свързват с минойската култура, с минойската цивилизация и въобще с цивилизацията на Егейските острови. Ние определено имаме тук вносни предмети, вносна керамика, която ни показва, че на това място са идвали хора от тези далечни места. А от друга страна е особено интересно и забележително, че тракийската керамика, която ние намираме тук, говоря за цели съдове, имаме над 20 цели съда, има преки аналогии с тази керамика, която на времето Шлимен през 19 век беше открил в легендарната Троя. Буквално не се различават чашите, които намираме тук, и тези в Троя. Това ни показва, че културата на това време е била много обща и всъщност нещо, което ние знаехме и преди това, разбира се, траките, особено в южната част на Балканския полуостров, са били от един и същи тип, както населението на Троя, където също очевидно е живело много тракийско население. Това е една много интересна тема. Аз наскоро имах удоволствието да работя, бях допуснат в хранилищата на музея по права и протоистория в Шарлотенбург в Германия и няколко дни имах възможност да работя с керамиката, открита от Хайнрих Шлиман в Троя. Оказва се, че освен керамиката, която е много известна, така наречената тракийска букел керамика, съществува една друга керамична група, която е по-ранна и която е от времето на Троя 7А, т.е. 13 век, която има много точни паралели на мястото, на което се намираме. Това означава най-малкото, че в Троя са живеели хора, които са били обслужвани от тази керамика, те се занесе със себе си, и това предполага едни дълготрайни мирни контакти. Тоест, ние, образно казано, по този начин изчистваме образа на траките като варварско племе, което се занимава само с грабежи, с отвличане на кораби и така нататък, с пиратство, а имаме пред себе си едни мирни търговци, които са проникнали в такъв голям център като Троя. Това е един космополитен град по времето на 13-12 век, т.е. малко, да кажем, преди Троянската война. След това вие знаете, нали, участието на траките в Троянската война, но така или иначе, след тази Троянска война, там пак са останали тракийски заселници, които са възобновили стените на града, които са си построили жилища и вече те имат букел керамика. След периода на късно бронзовата епоха, за която говори
доцент Красимир Лещаков на светилището край Тату. Продължава да функционира котвата дейност, така че от този период имаме открити фрагменти от съдове от ранно-желязната епоха, най-общо датирани 11 до 6 век и доста повече материали от късно-желязната епоха, която съответно се датира от 6 до 1 век преди Христа. В този последен период на първо хилядолетие преди Христа има и първите вече сведения и конкретни данни, комплекси, съоръжения на архитектурни градежи. В момента се намираме в един от тези градежи. Това е стълбището, триумфалното стълбище, което е направено от източната страна на комплекса. Най-общо в периода на късния елинизъм, 3 до 1 век преди Христа, от северната и западната страна на светилището Критато е изградена една доста масивна и доста монументална подпорна стена, наречена, нали, според нашите термини, крепида. Тя е изградена в така наречения Биндерлойфер градеж, т.е. на суха зидария, с доста големи каменни блокове, които съответно затварят западната и северната страна на светилището. Въпреки наличието на тази оградна стена, подходите, които съществували още в късно-бронзовата епоха към теменоса на светилището, се запазват, така че сте видели, от северната страна на комплекса има направен един вход, а в тази източна страна е изградено това каменно стълбище, което като начало започва и е изсечено върху голата скала и по-късно е продължено тук с тези стъпала, вече в една междинна площадка и чрез тези квадри е довършено в най-горната си част и се качва във вътрешността на теменоса. Това най-общо казано е първия строителен период архитектурен на светилището, както отбелязах късния елинизъм, 3 и 1 век преди Христа. Светилището край Тату преживява три етапа на строителни дейности в периода от 3 век преди Христа до края на римското владичество в региона. Храмът е надграждан последователно в годините. Едната реконструкция е от 30-те години на новата ера, непосредствено преди завладяването на Тракия от Рим и превръщането й в провинция на империята. Открити са фрагменти от най-фината римска керамика, терра сигилата, монети от времето на император Тиберий и тракийския владетел Реметалк. Следи от готското нашествие в земите на Родопите от 3 век след Христа също са видими в сградите на Тату. Варварите опожаряват светилището и околните помещения. Това се случва по времето на римския император Аврелиан в края на 60-те години на 3 век от новата ера. Все още не е доказано обаче кой е живял по това време в светилището и околностите. Най-вероятно това са били и знатни хора, и местните, като още при разкопките на Иван Балкански са намерени материали от елинистическата епоха. Това са най-впечатляващия са фрагменти от един голям елинистически олтар, което ни показва, че вътрешността на светилището теменоса, въпреки изграждането на тези сгради от север и от северозапад, е продължила да се изпълнява някакъв вид култова дейност. И тези стълби просто са били не само триумфални, но и функционални за самия комплекс, тъй като те са позволили достъпа към вътрешността да не бъде затворен от сградата, която е издигната през първи век. Самата функция на сградата е много интересна, тъй като като аналогии тя намира паралели в Сирия, в Палмира през 1-2 век след Христа в римската епоха. И най-вероятно става въпрос за един комплекс от типа Херуон, т.е. култов комплекс, който представлява място, в което се почита някакъв определен виден аристократ, който в момент след неговата смърт е бил хероизиран. Такива също хероони са известни от Северна Гърция и най-близките ни аналоги като подобен градеж и дори като датировка имаме от Филипи, където имаме също късно елинистически хероон от 2-1 век преди Христа, с същите подобни римски преправки в 1 век след Христа. Какво се е случило обаче след това? Това вече е един въпрос, на който ние все още търсиме отговора. Ние знаем, че Тату продължава да живее в една или друга форма чак до 12 век. Обаче, интересният момент е, че високо запазените антични сгради не са били превърнати в християнско място, както е станало с Перикон. По-скоро тук е имало едно светско имение, което чак до края на 12 век продължава да живее.
Може би в старият античен храм се поместила жилищната сграда на византийският аристократ, който е обитавал това място. Наоколо е била изградена една стена, която е повтаряла очертанията на античната крипида, на античната стена, която е затваряла храма. Намираме се в западния сектор на Татул. Това е мястото, където са най-концентрирани зидове от християнския период на комплекса. След приемането на християнството, коренно се променя структурата на паметника. Развиват се помещения, концентрирани в западния склон. Те са верижни, за да се увеличи полезната площ на този неголям хълм. Са изграждани подпорни зидове на запад и върху тях са изграждани серия от помещения. Тук и за неспециалиста е видно как се променят строителните техники. На мястото на прекрасния квадров градеж от античната епоха се появяват зидове на кал или с много слаб хорусан. Така бихме могли да кажем, че това е времето на прагматичността. Тук хората са живяли и са търсили полезност на площите. По тази причина и зидовете не са прецизни. Помещенията са верижни, използвани са и долните етажи, вероятно за складова функция. Практически терасирането е позволявало и своеобразното укрепване на целия комплекс. Външните стени са играели функцията и на укрепителни стени. Във хода на проучването от север пред фасадата на храма успяхме да проучим един зид с доста голяма дебелина, който е укрепвал и осигурявал защитата на имението в ранновизантийската епоха и в средновековието. Кой е живял тук? Сега, това е един въпрос, на който последните археологически разкопки действително хвърли известна светлина, поне за последният етап. Става дума за това, че при разкопките бяха открити 12, даже 13 оловни печати и молевдоволи, от които повече от половината са на едно и също лице. Севаст Георги Палеолог, една известна историческа личност, живяла в самия край на 11-ти, началото на 12-ти век. Всъщност това е основоположника на династията на палеолозите, която през 13-14 век ще бъде императорска династия в Византия, която в една или друга степен вкарва кръвта си в царските династии на България, на Сърбия, а по-късно дори и на Русия, на Романовите. Но Севаст Георги Палеолог е първият от тях. Той е бил военачалник на император Алексий I Комнин, генерал в неговите войски, и се знае, че след прекратяването на активната кариера е бил богато възнаграден от императора с множество имения. Всъщност находките на тези оловни печати, които са своеобразните визитни картички на средновековието, на византийското средновековие, върху тях ние виждаме данни за цялата кариера на човека, образът на неговия светец-покровител. И наличието на толкова много печати ни накара да смятаме, че тук, на това място на Татул, е било едно от неговите имения, светски имения. Разбира се, той е имал и други имения, но тук той е имал своя управител, който е управлявал имението от неговото име. Това е било нещо като негов малък замък, а наоколо в полето, това на нашите терени ухождане, го видяхме много добре, са били неговите богати ниви, вероятно и други стопански така, сгради, които са съществували и които са събирали доходите на този виден византийски аристократ. Така че Татул е претърпела една много интересна съдба. От някогашното светилище, което ние предполагаме, че е било на легендарния Орфей, през хилядолетията, в крайна сметка през християнската епоха, през византийската християнска епоха, то се превръща в едно светско имение. Какво се е случило в края на 12 век, ни е трудно да кажем, но по една или друга причина мястото е изоставено, нямаме материали вече от 13-14 век, и явно, че животът в него прекратява. До идването на археолозите, които през последните няколко години успешно откриха какво се е случило през тези много хилядолетия. Пътуването в източните Родопи ще завърши в Перперикон. В третата, последна серия, ще достигнем до скалния град и ще видим уникалните изсичения, направени от траките. Thank you.
ще се изкачим през прохода към големия дворец. От великия Перперикон, живял повече от 6000 години, ще тръгнем към бъдещето на скалната тракийска култура, която още живее в Родопите.